Ето го и господин министъра. Сяде, Бърджо! Сяде, Бърджо! Сяде, Бърджо! Сяде, Бърджо! Господин Горанов. Вие гледате хумористичната рубрика "Карай наляво" по Нова телевизия. Диана Найденова, някъде извън страната. Наш гост в студиото днес е министър на финансите на Република България Владислав Горанов. И нашият въпрос към министъра е: господин министър, ще дадете ли коледни добавки на българския пенсионер? Курет! Мисля, че бяхте много изразителен с този израз, ама все пак да попитаме какъв. Big one! Това беше за вас от Нова телевизия с Диана Найденова. Гледайте ни отново.